Създаваме мрежа от популярно научни проекти за нови открития в хармония с околната среда. Нашата мисия е да развиваме отворена гражданска наука и научен туризъм. Целта на проекта Glamping Observatory Урал-Марс е да създаде иновативна дестинация за популярно научен туризъм в уникалния марсиански пейзаж. Първият глемпинг обект в Русия за популярно научен туризъм. С уникална футуристична инфраструктура, вдъхновена от научната фантастика и космическите изследвания, с акцент върху космическите теми, връз-симулатори и професионални телескопи за наблюдение на звездите. Концепцията се основава на три принципа – уникално местоположение, научна насоченост, потъпяща и футуристична архитектура и инфраструктура. През деня гостите се наслаждават на технологичната и марсианска атмосфера на Уралския Марс и самите мерси в приказната обстановка на нашата база. През нощта те изследват космоса под ръководството на професионални астрономи водачи. Това е идеалното място за онези, които са вдъхновени от научната фантастика, Марс, науката и астрономията. В центъра на комплекса се намира сферичен купол на обсерватория с високотехнологичен телескоп, конферентна зала с капацитет от 100 до 150 души, стая и зона за работа и отдих. Глемпинг базата редовно организира лекции, майсторски класове и събития с участието на известни учени и научни комуникатори. Основните ценности на проекта са уникалното преживяване и новия формат за интелектуален отдих сред природата, разположени в уникална технологична и природна среда, насърчаващи популярната наука, туризма и науката като цяло, нестандартни и уникални архитектурни структури и инфраструктура, творчески отдих, творческо изследване и място за генериране на идеи, пробуждащи интереса и любовта на младото поколение към науката и космоса. Хора от цяла Русия вече идват на това място, а ние ще го превърнем в дестинация за хора от цял свят. Целеви пазари и ключови тенденции в индустрията. Вътрешният туристически пазар в Русия се оценява на 15 до 20 милиарда долара. Прогнозата за пазара за периода 2024 до 2030 година може да достигне 25 до 30 милиарда долара, като глемпингът е част от туристическата индустрия. Глобалният пазар на глемпинг се оценява на 2,7 милиарда долара през 2022 година, според Grand View Research, и се очаква да нарасне до 5,9 милиарда долара до 2030 година. В Русия този пазар се развива активно от 2015 година насам, особено в региони с природни и културни забележителности, каквито Русия има повече от всяка друга страна. Търсенето на глемпинг, екотуризъм и уникални преживявания нараства с 20 до 30% годишно. Прогнозируемата средна заетост на глемпингите е 78%. Тези резултати се постигат благодарение на разположението на уникални локации. В Русия има приблизително 7 глемпинг обекта, които създават усещането, че се намираш на Марс. Десетки хиляди туристи се стичат там всяка година, за да видят тези места и да си направят снимки и видеа. Това показва, че дори и без нашето участие, там има стабилен и нарастващ туристически поток година след година. Пътната карта на проекта е разделена на два ключови етапа. Можете да разгледате пътната карта на проекта подробно в инвеститорския акаунт. Ние сме сред топ 300 идеи в Русия. Инициативата се подкрепя от водещи научни, туристически и административни органи в региона. Бизнес модел – тези показатели се определят от много фактори, като новостта ни концепцията, съществуващия трафик в избраната зона, вирусния маркетинг, необичайното преживяване и интелектуалната и творческа насоченост, които ни отличават от другите глемпинг обекти и привличат различна целева аудитория. Инвеститорско предложение. Дялово инвестиране с модел за печалба от закупения дял. Регистрирайте се, за да получите достъп до своя инвеститорски акаунт. Изберете пакет с дялове и платете с предпочитането от вас начин на плащане. След плащането ще получите документ, потвърждаващ вашата инвестиция в проекта.